Здравейте! Заповядайте в първото в Пловдив Пилатес студио. Елате с мен! Ето това е първата ни зала. Тук е за групови тренировки на реформър, най-известния уред или голям апарат на Пилатес, но елате сега с мен на по-интересната част. Ето тази зала можем да наречем истинско Пилатес студио с всички уреди на Пилатес. Най-големия, така наречения Кадилак, спайн коректор, това се нарича Wunderchair, отново имаме реформър или универсален реформър, а това е барел. Идеята на това студио е, когато трениращия влезе, да го сложим на постелка или на уреда, от който той има нужда, за да направи правилно или по най-добрия начин съответното движение.